разговаряме с Николай Дросев. С какви чувства започваш подготовка? Започвам с най-добри чувства. Това, което заварвам, както и в предишния ми престой, е един добър колектив. Надявам се да направим една добра подготовка, да се подготвим по възможно най-добрия начин и да започнем това, което са започнали момчета от първия полусезон, а именно да завършим на първо място. Имате ли постоянна категорична цел така? Не, нямаме. Млад отбор сме. Иска се от нас единствено да играем добър футбол, да без притеснения, да се забавляваме на терен.